Малко по-бързо е! Колко по-бързо, бременна съм! Давай, карай! Бързо! Hold up! Wait a minute! It's a chopper! Пра-па-па-па-па! It's a chopper! Давай бе, карай ти казвам ме! Чай малко е, по-спокойно е. Служи с колана, следвай правилника за движение. Рислан колана бе, маняк, давай бе! Хай ти лут се, тази кола оборудвана тук с всякакви системи, искаш да ми писука тук през целия път ли бе? Слагай го и не се обясняй, няма да тръгне иначе. Давай, доволен ли си, карай? Чай малко да се настроя тук климатронче, мриматронче. Знаеш какви електрички има? Комфорче, момфорче, масажчета, едно друго, гледай малко. О, че яко ми става, чай, ти пусна малко и на тебе. О! Какво е той, бе? О, чай ти го пусна само на гърба. Не се запречи, че не ти хареса, виждам що за калтач си. Какъв човек си викнал да не измъква от обера 100% си е вкарал колата от Америка, оня да ни още и са кефи. Америка е стара схема. Вкарал съм от Корея, моето момиче, от Корея! Тия щатските схеми се изтъркаха. Да ти пусна малко корейска музика, кей-поп. Какво? Гей-поп ли? Ти не виж, че с мацка, бе. Кой искаш да ти пусна? Някоя обирджийска песен ли? Искам просто да караш. Ай, чакай малко сега. Мама, кримина. Чакай, сети се за една друга. Слушай малко. За крадец не, ставаш ти не, ти си бутала. Той ли искаш, бе? Знаеш кой е? О, ко правиш, човек? Ще ми изтъкат бутите тука. След да видиш за какво става въпрос. Сега ще откухте! Спокойно ще им избягаме, бе. Ела, бе, ела да ти покажа малко красавицата, бе. Ще им избягаме, казал съм ти, спокойно, нямаш никакви проблеми. Ски малко за какво става въпрос. Фарове, марове, адаптивни, джантата, брутална. Да, бе, добре. Боята, Кенди Кръш. Супер е. Направо масите не издържат, като маскиват, почват да пръскат. Докараха ме от Атлантик Драйв, директно от Корея през Атлантическия океан. Атлантическия океан не е там. Те обикалят нарочно, да могат да я разработят и да я тестват през различните метеорологични условия. Искаш просто да те закарам до Атлантик Драйв, да споръчаш една, те сега сте набарали пачка. Що пак не?